Его е там нашият. Не знам дали се вижда. Тук се опитваме през тази горичка да намерим къде по-точно да се доберем до някаква пътечка. И малко снега е на привършване. Обаче настроението е на 6. Започва се. Намерихме пътеката. Значи първо лифт нагоре, втори лифт нагоре, след това надолу през гората беше, не знам какво правихме и накрая стигнахме до пътеката, общо спестявайки си едно голямо нищо. И го завера сноубордист. И то си почва вървението. Какви подвизи трябва да извършваме. Това, че по тръбата няма да стане, ама снега вече привърши доста бързо. Но поне там не мога се целим от другата страна да минем. Моят човек в абсолютна депресия май. Още препятствия по пътя. Вече се вика, че нямаше да е приключение. С цели мекера горе там, ама дали ще стигнем, никой не знае. Това вече е в долината. Трябва да дигнем темпото, ще стана 100 часа, докато се лутаме по тия хръставаци. Тук малко лавинки са падали. Тръгнахме, обаче се раздуха някакъв ебаси ветера. Горе се показаха ниски облаци на така наречения Антонов проход. И зато и си избрахме ето и хълмче тук. Сме се паркирали. И ще се пускаме надолу и ще ходим да решаваме задачи. Баси машината. Just go! Go, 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 go! Само се не наденем на някой камик. Камакес. И се връщаме отново на тревата и камънюка. Ето, дами и господа, тук наблюдаваме един сноубордист, който е принуден да кара ски с фурани пети. Направо мъка. Оба! Тук.
Поне стигнаваме. Кой карал? Почна се пешачката. Само мъки днеска. Финиширахме. Най-накрая сигурно 2 км направихме ходене по асфалта с ето тези ски обувки. Не беше много приятно, но каквото такова. Тук мога да направим една оценка на щетите. Още по-важно.